Ами, видях я по начина на Георги Дилгеров, по който съм я видял в мера според мера. И първото нещо, което веднага правя, е неизбежно аналогиите с онзи филм, защото той е много велик, точно с човещината, в която представя македонските борби. И този филм пресъздава отново човещината, която показва Захари в гениалната си книга, вече през погледа на един още по-зрял Георги Дилгеров. Това е огромно удоволствие наистина. Този филм ни възпитава в това да гледаме на историята не като на някакъв недостижим епос, а като на нещо, което се правило и се прави от обикновени хора, които живеят в определено време. Всъщност, да скъсаме връзката между историята и битието и да видим, че във всеки един момент ние правим история. Със всеки един избор, който правим, със всяко едно наше действие и начин, по който реагираме на една ситуация. И да видим, че ние самите понякога сме слаби, понякога сме силни и в неочаквани ситуации хора, от които очакваме сила, проявяват слабост и обратното, така невзрачни хора, от които никой не очаква героична проява, просто правят това, което трябва и нещата се случват за цялото общество.